Здравейте! В това видео ще ви покажа рецепта за греено вино, която малко е измислена от мен и от майка ми, но ви гарантирам, че има вкус до сущ на виното, което се продава по виенските коледни пазари. Повярвайте ми, пила съм доста от него. Първо си взимаме тенджерката, в която ще слагаме нашите съставки. Аз обичам да смесвам захар с мед и първо слагам големи лъжици бяла захар, може да използвате и кафява. Слагам 3. След това си взимам и мед, този е домашен, много хубав. Може да използвате и такъв от магазина. И от него ще сложа 3 лъжици. Това съм открила да бъдат най-добрите пропорции за милилитрите вино, които ще сложим. Обичам да слагам различни плодове, каквито имам, но най-добре си подхождат мандарините и портокала, като не се притеснявайте, слагаме и корите, тъй като те имат най-много аромат в тях. Освен кората, слагам и самия плод. След това ще добавя един портокал и една ябълка, които сега ще си нарежем и няма да използваме целите, разбира се. Ще използвам и сока от портокала, колкото мога. Слагам и от кората на портокала и съм виждала, че така ги прекъват, за да пуснат повече аромат. След това си взимаме и това парче портокал и ще го изтискаме. След това ще си взема и ябълка. Виждала съм, че се използват и круши, може да използвате и боровинки. Общо взето каквото имате, става по принцип и без плодовете, само с хубавите подправки, които ще сложим след малко. Мисля, че половин ябълка е напълно достатъчна. Ето го и микса ни от захар, мед и плодове. Така ще ги разбъркаме. Не, че в момента има значение. И сега ще добавим и важните подправки. А, какво има на пръста? Ябълка, портокал, какво ли не? Разбира се, канелата. Една от най-важните подправки. Слагам я на око и слагам повече, защото много обичам канела. И въобще, когато помириш канела, ми напомня точно на виенските коледни базари и греяното вино. И слагам и карамфил. Толкова. Също така е хубаво да се сложи от този звездния анасон, но аз нямам. Понякога слагам и от него. Така, от това вече мирише божествено, просто не мога да се побъркам. И сега си слагаме нашето вино, като аз първоначално ще сложа на око, слагам около 200 мл, мисля, че даже може и по-малко. Ето тук имам и домашно червено вино. О, да. И сега това ще го сложим на котлона за около 10-15 минути, докато започне да ври. И когато започне да ври, ще започне да става гъсто, като сироп. И към него вече тогава ще добавим вино и вода, но сега първо това отива на котлона. Вече сме пред котлона и винцето ни ври. Може да видите отгоре как се образуват ни балончета. Вече може би около 6-7 минути така си ври. Но трябва още, така че го оставяме на спокойствие. Ето нашата смес вече се подгъсти. Със сигурност захарта и меда са разтопени. Така че е време да си добавим нашите неща. Едно нещо, което правя, не е задължително, е да добавя една чашка ром. Може да добавите бренди или уиски. Но доста малко. И сега на равни части ще си добавя 300 мл вода и 300 мл вино. Първо слагаме водата. Сега слагаме и виното. И това ще поседи малко на котлона, но не трябва да завира.
трябва да го затоплим, не трябва да започва да извира. Така че трябва да го следим. И когато е готов истинно, ще започнем да го сипваме в чашки. Така, подготвили сме си две чашки и нашето вино вече е готово. Ето кой неко! Мирише страхотно, не мога да ви опиша просто. И така, сега ще си взема чашка. Може да сервирате в каквито поискате чашки. Аз обикновено сервирам в коледни. Но сега, за да виждаме как изглежда напитката, съм избрала тези прозрачните. Слагам по няколко парченца портокал във всяка. И сега, защото тук в виното ни, разбира се, сложихме карамфил, сложихме канела, ще прецеда течността във всяка чашка. Винаги така правя. И виждате, подсетката остава карамфил, канела. Не искаме само течността. И ето така изглежда нашето греяно вино. Това беше моята рецепта за греяно вино. Надявам се да ви е харесала и се надявам и вие да се опитате да си я направите. Ако вие имате някакви трикове за правене на хубаво греяно вино, може да ми ги оставите в коментарите под това видео. Ако видеото ви е харесало, харесайте го. Ако все още не сте абонирали за канала ми, абонирайте се. Много ви благодаря, че гледахте. Целувам ви, прегръщам ви и до скоро!